Софиянците с четвърт милион повече за 10 години. Това показват официалните данни на ГРАО. Това са хората, регистрирани официално. Ръст на жителите обаче има почти всички областни градове без един. Според най-новите данни, в София живеят 1 478 045 души. Увеличението им само за година е колкото цял малък град или 23 000 души. Най-голям ръст, освен в столицата, има, виждате, във Варна, Русе, Кърджали и Благоевград. Според официалната статистика на Регионалното министерство за последните 10 години, повече хора живеят във всички областни градове. С едно изключение и Ямбол. Там постоянните жители по лична карта са намалели с почти 6 000 души за 10 години. На какво се дължат тези тенденции, тези процеси и защо населението на столицата се увеличило толкова много през последните години? Ще попитам първите ми гости в студиото тази сутрин. Един кореняк софиянец и един горд представител на град Шумен. Здравейте и добре дошли на Любен Дилов син и Иво Райчев. Добро утро, господа! Добро утро! Добро утро! Сега първо да уточним сега. Кореняк, софиянец, колко поколения назад да върнем? Ами, Любо да и каже. И кои са кореняци, кои не са кореняци? Значи, моят род наистина е кореняшки, той е шопски род, но аз съм компенсирал това с четене на много книги. Това, че съм шоп. София при освобождението на България е по-малко около 6300 души, да не сбъркам, от които всеки втори е евреин. Много интересен факт, който малко хора знаят. Значи, около 3000 евреи живее за София, когато е 1878 година. 79. Тя се разраства, разбира се, след когато става столица, по някакви причини, сега да не ги дискутираме исторически, доста забавни, свързано с мегаломанията, нали? Че освен Константинопол, ще се разширяваме и на запад много. Вие обаче, ще бъде в центъра. Да, вие видяхте статистиката и малко се усъмнихте в нея. Защо? Ами аз усъмних малко в тези цифри, че близо до 3 милиона стигаме едва ли не с приходящите, които се дискутираха в медиите миналата седмица. Смятам, че около, може би в пикови моменти, които беше сега около Коледа, София става около 1 800 000 наистина. С големите приливни вълни по моловете за пазаруване. Защо? Ние не все още нямаме проблема на Атина, в който почти половината население на държавата живее. Но натам вървим, за жалост. Не, Любов, според мен, сутрин в София влизат, да речем, хиляди хора. Хиляди колко хиляди? И вечер се изнасят. Но чакай се, има и обратно. И излизат. Да. Излизат. Всеки има някаква работа. Така че въобще не може да говорим колко се увеличил броя на населението в София. Плюс това, повече нямат адресна регистрация. Тук работят по строежи, зидаро мазачи, куфрежисти, не знам и какво. Те нямат, те просто на квартира, но не са регистрирани. Така че точната бройка не може да се каже. Съгласни ли сте обаче с това, че София расте, но не старее? Защото главният архитект на София направи онзи ден един интересен коментар. Той каза ми, София би могла да поеме още толкова. Без архитектурно и градоустройствено да се разраства. Един проблем, който е заложен в периода 2008-2003, когато явно така научните възможности за прогнозиране не бяха толкова добри, когато се правеше първия градоустройствен план на София, който като закон за София, голям, демократичен, нов. Нали? И тогава имаше две цифри, които и двете бяха сбъркани. Прогнозните брой на автомобили и прогнозни брой на жителите. Това доведе до нещо, което всички го виждаме на първо четене доста неприятно, а именно, че града не беше насърчен да се развива на изток и на север, където е много по-удобно. Защо да се развива. Защо според теб? Всичко се натъпка нагоре на юг в Витошката дъга, задръсти въздуха, спря естествения поток на въздуха. То всичко се задръсти в София, не само въздуха, ами и трафика, всичко. Ама защо? Вродена глупост някаква. И това беше нещо, което наистина беше голямо градостройствено предизвикателство. Има един прекрасен автор и преподавател в архитектурното ми училище, е Павел Попов. Той после една книга, която се казва София на карта, много горещо препоръчвам я. Тя и за лаици е много интересна. Градостройствени есета. Даже годината, в която излезе, беше станала първа книга на егоист, представяш ли си? Не е художествена литература, една от най-четените книги в София беше тогава. И там бяха посочени всички тези проблеми на лошото прогнозиране. Значи това са и ширината на пътищата, метрото, което много закъсня, трябваше много по-рано да почне да се... Всъщност, Бойко започне да наваксва с метрото. Подавам към Иво. Ти си от Шумен. Да. Каква е за теб София, но не на карта? Ти от колко години живееш тук? Близо 20. Свикнали?
Аз съм бил студент тук, няма какво да свиквам. Дали ти липсва Шумен, защото много се забавлявах с един твой коментар, който звучи така. Роден съм в града, откъдето започва България. Така се изказваш ти за Шумен. Ами това е от химна на Шумена. За това го цитирам. Няма лошо. Но липса ми Шумен, аз си го обичам града. И винаги ще го обичам. И винаги, когато имам възможност, си отивам. Какво ти липсва? Аз имам и жилище там. Което го няма в София. Какво ми липсва в... Какво ти липсва в София от Шумен? От Шумен ли? Ако трябва да правиш паралел между двата града. Трудно е, знам. Липсва ми близостта до морето. Защото мисля, от Шумен че до морето и на Любо това му липсва, въпреки че не е от Шумен. Да. Не, аз много обичам няколко български града. Шумен е сред тях. Ямбол е един прекрасен град, въпреки обезлюдяване, че са изключителни хора, много интересни. Мога да ви говоря за Ямбол до сутринта. А и той много даде на България, изключителни фигури. В почти всяка една област последните 20 години. Бизнес и литература, изкуства, политика. Волен Сидеров от Ямбол. Има прекрасни наистина градове на България и аз смятам, че България, за разлика от примерно Гърция, все още не е така застрашена от това тотално положение, в което да има два големи града и всичко останало да са малки населени места за пенсионери. Обаче все повече хора се стремят към София. Естествено, това е световен процес. Ми тук е работата. А второто нещо, което е много важно, което малко си даваме сметка. Световната тенденция е така, че хората да имат все повече свободно време. В което свободно време трябва да им бъдат предлагани атракции. И София примамва колкото с търсенето на работа, толкова и с това, че все пак театри, кина, заведения, барове. Обаче, като дойдат серия почивни дни, София се изпразва. Е, тогава отиваме при мама и татко на селото. Това е ясно, нали? Няма нищо лошо. В този смисъл, кои са новите софиянци? Ма и да се изпразва, като дойдат. В този смисъл, кои са новите софиянци? Няма трябва нови стари. То няма, то стари софиянци не знам колко има. Няма, да. Те изчезнаха от... Те повечето големи градове загубиха старата си ядка. Бургас си загуби прекрасната така интелектуалска. Сега нещо се мъчи да компенсират новите поколения. Варна изчезна старата Варна, старата градска Варна от моето детство. Сега Бургас е на преден план. Ами да, дойдоха. Даже в Бургас има един лав, че са, нали, се дели града на как беше, на Бурги и... Тя и София се дели, ама на много повече кланове. Вижте какво сега, например да... На Бурги и Газлии се дали Бургас и че Газлиите са превзели града, че Бурги дяб. Кои са новите шуменци? Не знам, брат. Ти кажи кои са. Новите шуменци студенти са хората, които... Не, те студенти са си... Той студенти няма толкова. И там е недостиг. Насякъде е така. Новите шуменци са хората, които идват от селата. Да речем, от Дели Романа. Той си е събрал човека, скътал парите, идва, купува жилище от другия, който пък заминава за София, за Германия, за Испания, за Англия и така. Шумен за това намаля, защото се закриха предприятията, няма работа, какво да прави? То това не важи тръгва само за Шумен, за съжаление. Нали знаете, един отива някъде, да речем в Испания, в Хетафе, и след това още стотици тръгват пред него. Роднини, приятели и така нататък. За другото, вчера, като се готвих за разговора, точно това констатирах. Това е новата тенденция, че хората от провинцията вече дори не се насочват към София. Те се целят директно към чужбина. Някои от тях се връщат. Затова съм мечтали, сега съм от поколението, което се редеше за визи. И чакаше да му дадат, нали, изходна виза, нали, входна в Германия, ми изходната пуснат от България. Трябва да живее в един... Едно време по време на соци и за гражданство един се кандидатстваше. Да, един голям интегрант. Да, ако станеш ватман, получаваш софийско. Софийско. Или в Кремиковци. И ако се ожени за софиянка. Трябва ли да се върне това нещо сега? Не, абсурдно е това. Обаче колко още може да поеме София? До кога? Ами може, наистина може да поеме много, ако бъде умно менажирана. Но ще трябва да се придвижваме по друг начин, по въздух. Да, София има прекрасни населени места около нея. Малки, чисти, лесни, не горе-нагоре в планината, защото там е трудно и са още на септични ями. Лесни да се направи комуникация, да се водопровод, канализация. И са прекрасни. Южният скот на склон на Стара планина е едно фантастично място. Това остана неизчерпано. Това е реално. Има. Кремиков се чака. Да? Да. Пак ще дойдете на земята, да я довършим. Да. Благодаря ви. За София, която расте, но не старее, коментар на Любен Дилов син и Иво Райчев.